Здравейте, приятели! Добре дошли отново в канала Hobby Space. И това е обещаното видео, какво правиме с течностите, които покажат положителен тест, за които се съмняваме, че има някакъв метал в тях. Аз ги събирам в кофите отзад. Те са две кофи, както и тук имам една малка. И какво правиме, за да изкараме златото от такива течности, дет не сме могли след угасяване и след утаяване, не сме могли да изкараме златото. Събираме ги в кофи и трябва да ги обогатиме с друг метал. Аз използвам мед, слагам мед в кофите и чакам известно време, там 1-2 месеца, може и повече. Аз го правя от отпуска на отпуска. Сега тази течност се събира на 3-4 години. Тя е може би 15 литра. От най-различни експерименти съм събирал течности, сложил съм им мед. Миналото лято, преди да си замина в Англия, им сложих мед и сега съм ги оставил. Каква е идеята? Идеята е медта да влезе в киселината и да измести златото. И сега ще ви покажа как става това. Когато киселината се насити, отдолу става една утайка. Е, това черното е изместено от медта друг метал. Сега следва да прецедиме през памук и да събереме това черното, дето е по дъното на трите кофи. И после ще ви покажа и по другите кофи какво имам на дъното. И така, сега ще ви покажа как аз ще си го изцеда в някаква друга туба, защото ще ги запазя това да извлеча мета. Знаете, че може да се извлече и мета. В друга туба с маркуч измиваме хубаво маркуча. Пълниме го маркуча с вода. Запушваме го. И започваме да източваме. Като внимаваме да не стигаме дъното. И така, като източа всички кофи, пак ще се включа. Ето какво има и по дъното на другите кофи. Тук имаме добра утайка. В тази утайката не е добра. Но така и така ще се занимаваме. Ще ги обработиме. В тази в червената също има малко. Сега трябва да събереме утайката тук при този памук. Започваме прецеждането през памука и ще ви покажа после. В този съд е нашата утайка с памука и по него има черно. Това е солната.
100 грама солна, и слагаме 30 на милилитра азотна, и ще натиснем памучето да е хубаво в течността. И ето, то вече почти всичко е разтворено. Само боклуци, дет не ни трябват, са останали. Разбъркваме хубаво. Ще го оставяме така 10 на 15 минути. Друго не му трябва, вече всичко е разтворено. И се включиме вече след като е прецедена на гасенето и на отаяването. Докато се прецежда, да говорим за медта. По колко мед се слага. Аз съм сложил горе-долу е толкова във всяка кофа, само че обелено, нали, без изолацията. Обелил съм я и горе-долу е толкова мед съм сложил във всяка кофа. Ако сложите повече, просто няма да се разтвори цялата мед. Ще имате остатъци парчета, което не е проблем. Слагате, като се разтвори изцяло напълно, пак слагате и така от време на време минавате, хвърляте по нещо медно. Става просто за малки парчета, се не да сложите половин кило или нещо такова. И така, не е проблем да се прекали с медта. Тя после се извлича с желязо. И така. Просто като видите, че ако всичко ви е напълно разтворено, сложете още малко. И така, докато се появи някаква утайка на дъното. Ако нямате злато в склада на течности, няма да ви се появи и утайка. В този съд ни е царската вода прецедена, а в този съд миеме памуците. Почваме, ще пробваме да изгасиме, тъй като имаме много малко. Не знам дали ще има някаква реакция. Почти няма. Не, оформя се някаква мъгла.
Имаме и на дъното. Ще изчакаме това да се разтвори. През това време ще приготвим SMB-то и ще се включим на отаяването. Ето я прецедената течност. Изплакнали сме бамбуци, филтри, всичко. И с тази вода, дет сме плакнали, е тук да разредиме киселината. Имаме една такава равна лъжичка SMB. Ще го разтвориме във вода. Като тук съм приготвил още вода. Изсипваме SMB-то в киселината. Чакаме да видим какво ще стане. Приличен цвят. И като почернее, ще добавим още вода, за да разредим още киселината. И сега ще чакаме един ден да видим какво ще стане и така. Много хора викат, ама ти хвърляш много, имаш много пропуски, ами не, нямам. Те къде са по-добри от мене, там по Facebook групите, викат, ама ти вика, хвърляш, вика, много злато, вика, в канала. Не бе, не хвърлям, аз даже не имам и канал. Тук нямам канал и не го хвърлям. Ще дойме на сутринта. Ето го и резултата на сутринта. Дъното е покрито. Цветът е горе-долу приличен. И през специалното ни филтърче ще мине течността. Другото ще бъде преместено в по-малък съд, изсушено, изплакнато. Тези неща вече няма да ги показвам в това видео. Ще се видим направо на кантарчето. Ето ни на кантарчето. Да видим колко горе-долу пропуски сме имали пред всичките експерименти, които сме направили. Анулираме.
0,27, като имаме и във филтъра и там изпадна немалко количество. Като за цвета не държа, не казвам, че е най-добрият цвят, който съм вадил, но пък аз имам едно съдче, където си събирам всичко. Тук има и хубаво, и лошо. Събирам всичко в този съд и като му дойде време ще го пречистим. Надявам се да ви е харесало видеото и ще видим в следващото.